Правим K9 с Кристрон дек профайл. Тук сме с Веткича, Виктор. Трябва да започнеш Ян. отново обаче. С Сливенската компания. Тук набихме и лапата на Хесбургера и дойдохме да играем тук. Да, тук Фил центъра са е възлагани Infinity. K9 Започваме Кристрон дек профила, профайл. Сайбъра. За K9 играем Тринорой, защото Yes. имаме пари. Три изуми, защото... Който каже, че не се играе на рой да лапа само. Да. Един лупи, защото че го семва, правим екзит, правим търнозуро, играем на опонента хода, защото е забавно. Два лотъра, защото е мандатори. Защото Джоко е на едно вече. Да, един джокър, защото е на едно, най-щипаната карта. Един кейс, защото е на едно. И три chaotic елемент, защото Джоко е на едно. хитнаха джокъла и сега трябва да се каже, че още ще накупим месо две. Сега ще вземеш ултимейт карт, бедняк такъв. Напълно. Сега бе, какво е това ни с кореите? Няма само къмъни. Сега бе, после защо просто не си го обработваш? В смисъл не си кътваш както трябва. За Кристрон играем един с Крапи Сайквар, един с Майгър, Трисов Фадора, един с Офенир. Това може да се цека и на 2 и на 3. В смисъл, въпросът ми е... Че не искаме брикове. Да. Видях Точно. Русе чемпион, Русе OTS чемпион. В смисъл, на гледал CKT. съм за консултимите, гледаш, викаш, че Фадор по-малко и някакъв спайс играеш с Трис Майгър. Хората така, Аз този спайс би го пробвал, Така е ама мисля, че е наобратно. прекалено брикав. Кое е наобратно? картите. Ами да, по принцип, сега трябва да ги слага ей. Аз затова трудих зад него, защото ги слага така, ама. Сега бе, Няма един Тристарос, защото единственият твърна дека. защото е много добър само в две от дека и призоваваш Infinity. Да, правих му комбо. Играем Защото вече е на три. Защото вече го върнаха. Слава на Бога, вече му правим... В смисъл, от новото комбо, вече в ротейшн ти трябва две. Защото се едното стърчваш, другото го вземаш гроба, за да имаш и ревайв после. Да, точно така. Те Кейнанови бяха мои, но време аз ги подарих на Сайбъра да има някакво от се. Така е, шадът за Вескича, дарят тук бедните. Да, Точно така. плаща се месечно. Да. Добре, не ги подарихме ги, но ги дарахме на изплащане. Кустър, да, много Изплащане, важно да не изплащане. забравяме Кустър. Да, трябваше да има малко. Трябва да сложиш една лихвичка, вескаш. О, лихва 5%. За момент играем Foolish Burial, О, много интересно. 3 Inform, Да, доста хубаво. 3 Bell, защото... Защото е много добър хентрап. Третия най-добър хентрап в метата. След това изтъкане в Валоси. Разбира се. Порули. Защото сме богати. И къде са ти импулсите тогава, шматка? Защото мога... Нищо, че даже не се играят твитите, защото играеш такива Защото мога атрибути. ги сайдаутваме, смисъл имам 6 варианта за сайдаут. Къде е мяса, бе? Пеле или интернет. Къде Играем нашите с крака, защото може с повече късмет. А къде е раковата клетка, там спело рака? В сайдека. Той е в сайдека. Сега бъде в сайдека да имаш рак, пак не е хубаво. Сайдрак. Винаги трябва да имаш рак. Не, лош Сега сайдрак. бъде това е ужасно. Покажи екстра дека сега. За екстра век. Малко не е подреден. Тръгвам да сега да оставяме. Една принцеса, един Драксър, един Рипър, Инфинити, Нова, Ести, това че Чао, да да се вземем кажа То в мен са ключовите. Ривър Тормор, Елес Кирата с най-щупната карта, Зевс, Да, е ключа за Джак. голова. Чай, тук изписаме от Арлуа. ключите. Раковия дракон, да. Та карта, Я чакахме от Карамаркет 2 месеца, да. точно 2 месеца и дори 2 седмици след OTS-а и можа да играя на OTS-а, ще имаме спечелената игра. Да. Не. И Тайфон, който... Снимай сайбъра, бе. Ми не мога. И Тайфон, която е щупната карта има. Стоявам, ще ме откраднат много ключовите, не мога да допусна пак. Този дек Поздравя го за малко е! Поздравя го за малко е! Ще го къпаш после. най-забавен. Сега една стара тръгвам, защото ще ми тръгна с голфа, човек. Чакай. Не са просто. Добре. Продължаваме. А, Ключовите на голфа най-добрият му бил. сайдек. Аз тия дрови бих ги мейнвал. Играеме. Играем гол. По-добре го мейнве. Опа, голфа на Вески, че по-съм бай да лейн и не победим в Сливен. Който иска да се пуска на пътя между Сливен Самуилов, отворен съм. Отворен съм за чаленджи. Спил карта, защото е щупена карта. Не бил, защото най-щупната карта е бе Виктор. Хора ви, той голф не мога. Буквално сайбъра ми игра не бюро и пак загуби. Бро, той голф, ти карта за- по-тъп метеор. Истински метеор е да. Джурак метеор. Не това ми не бил метеор. Вески, че можеш, че нямаш право да говориш. Защо не играеш Вейвър, по-якото и тъпо нещо? Моснар заради Риен Тайфун. Не работи нормално съм.
Дроплет срещу Мимин гол, защото ги е Обаче бе. после биш... Дарък Руър по-добре сега бъде от тъпия дроплет. Не е вярно това нещо. Вярно е. Абе, мейнва и дроплет. Смисъл сега, ама Не е вярно. нямаш място да... Нямаш точно карта в ръката да махаш за дроплета. Значи да не ти е Талант резал. за going first. Да, не играеш в Резион. За going first code by... Сега бе, Кодбай го мейва, бе, брат. Не е кодбай, не съм мейнва. Как да не съм А, на мейнва? мейнва се, обаче пак са сайба. Solemn Judgment. Да, махаш го. Защото Game 3 винаги ще изтеглим да one off уми на гейта и винаги ще печелим. Добре, спирам го, Това айде, е чао. чиста теория. Чао, довиждане, който каза, както каза, който иска да се пуска на състезание.